Хора, аз съм Венци и днес ще ви покажа няколко случки, в които често попадам, когато съм в сесия. Така, ето го конспекта, 100 теми за 2 дена, така разпределено по час, всичко е точно. Мисля, че ще успея да ги мина. Колко е мръсно около мен, май трябва да изчистя малко. Почивам се за 10 минути да разгледам Facebook и пак започвам да уча. Дали да изтрия Facebook профила си? Ами ако времето стане прекалено лошо и ми отменят изпита, как ще разбера? О, не. Почивам се за 10 минути да разгледам Facebook и пак започвам да уча. Добре, че си направих сандвич. Мама винаги ми е казала, че да не се учи на гладно. Сега ще си пусна и филм. То бързо ще свърши. Аз после бързо ще наваксам с темите. Дали да не легна да си почина малко за 15 минути? Много се изморих. След това пак ще продължа с четенето. Кога минаха ти за 15 минути? Майната му на изпита, лягам аз. Ало. Човек, имам супер много да уча. Няма да изляза никъде днес. Мисля да се остана в нас. Направил съм си план колко теми трябва да минат днес и утре. Така че по-скоро да го ставим да след изпита. Да. Добре, хубаво. Айде, чао. Торт. Така, цитокини, химокини. Не мога да повече. Ало! Как си? Учиш ли? Човек, толкова много теми. Докъде си? Да. Аз минах 10 теми до кумулативни заболявания. Чувствам още как ще успея. Човек, толкова много, пък ми дадаха толкова малко. Защо сме първи? Въобще не е честно. Да. Постоянно се разсейвам, вече изчистих 3 пъти. Не знам. Ти докъде си? Стигна ли му? Минало си половината в конспект. Да. Добре, айде, оставям те да учиш. Добре, чао. Моля ти, Господи, само 3 тройка искам. Обещавам, вече ще го науча после, само да минавам тройка. Не ми се учи.
Кой ги измисля тези глупости? Господи, само една тройка, много искам. Това беше хора от мен за днес. Ако ви е харесало, ще се радвам да дадете палец нагоре, както и да споделите и коментирате. Също така да не забравяйте да се абонирате тук някъде за мен и тук да гледате миналото видео. Чао от мен!